Здравейте, аз съм Гого и днес ще отговоря на няколко блиц въпроса в блок 7. Отпадна на крачка от финала. Какво те провали в тази финална битка? Поред мен е това, което се случи, е, че нямах достатъчно късмет на последната част, на последния компонент с топчето. Така че, колкото и да доминирах в първата част на трасето, уви, не беше чак толкова важно, колкото този последен компонент. Очакваш ли да стигнеш толкова напред в предаването? От самото начало и при записването си си казах, аз притежавам всички качества за да стигна до финал, така че не се съмнявах и колебах в нито един момент, че мога да го постигна. Как реши да се запишеш за участие в Игри на волята? Начинът, по който се записах в Игри на волята, беше благодарение на един приятел. Бяхме в неговия апартамент една вечер, когато аз бях на ваканция в България, защото все още работех в Саудитска Арабия. И той ме пуска предаването и ме вика, брат ти, ако влезеш тук, ще ги пръснеш всичките. И аз викам, арио, и той викам, ме даве. И викам, ху. И там просто се пуснах анкетата и някак се свързаха с мен. И си направиха гати яката игра. Алекса ли заслужаваше да бъде големият победител според теб? Щом Алекса е победил Игри на волята, със сигурност го заслужава. Не защото ми е приятел, а защото наистина показа много високо ниво, като не само физически, а и духовно. Той нямаше да се откаже до самия финал, докато Димо не каже край, битката приключи, той ще се раздава, колкото да му е гадно, той никога няма да се спре, така че който и да беше победил на Игри на волята, със сигурност щеше да се заслужава. Прости ли на Мани и Фейгин след саботирането на играта? Мани и Фейгин, аз никога не съм се обидил така свръхлично, по-скоро това, че саботираха играта, беше чисто ход, който те бяха преценили, че е окей за тях, че е добре за тях. Това, че аз не го приех по най-добрия начин, не знае, че трябва да го приема свръхлично. Все пак, следствие, извода на играта е само един печели. Така или иначе, щяха да се отсеят и други играчи по един или друг начин. Случи се по този начин. Нещо, което беше доста зрелищно и неочаквано от моя страна, но пък не тая никакви лоши чувства спрямо тях. Имаш ли някаква стратегия за стигането до големия финал? Моята стратегия си беше много проста. Разчитам на себе си, на моите качества. Трениран съм, здрав съм, корав съм. Мислех си, че няма какво да ме будне. Съжаляваш ли за нещо от представенето си? Не мога да кажа, че съжалявам за нещо, което съм направил в Игри на волята. Представянето ми беше доста добро. Винаги има и грешки, които допускаш, но пък моите бяха много малко. Една от грешките, които допуснах, беше фатална и не успях да стигна до самия финал. Какво мислиш за коалициите в Игри на волята? Идея се нямах, че в Игри на волята трябва да създавам някакви коалиции. Все пак на мене ми е ясно, че някои хора ще се сближат малко повече с други и то така се случи при мен. Сближих се повече с Цецо и с Виктория, вследствие и с Алекса. Бяха ми по-приятни така като за разговор. Вследствие разбрах, че хората се делят на коалиции, за да могат да се самосъхранят някакси за по-преден етап в играта. На мен това много не ме вълнуваше. С кои участници запази най-близки отношения след игрите? Ами най-близък се чувствам в момента, главно с Алекса, с Вики, с Цецо, бих казал Левтеров, също така Филип, може би защото имах най-много интеракция с тях вътре в предаването и се държа кръгът тесен. Не мога да се разпиля много енергията, приятелявайки се с адски много хора, но пък и другите участници са ми приятни. Даже и Джаферович се ми остава веб и Валерката също. Разкажи ни малко повече за живота ти в Саудитска Арабия. Живота ми в Саудитска Арабия мога да го определя като приключение, защото беше нещо непознато за мен, когато аз приех да отида да работя там. Наистина голям културален шок. Традициите са им различни, начинът по който те водят ежедневието си. Като цяло ми хареса, защото е доста смирена култура, много така приветливи хора са. Кое е най-екстремното нещо, което си правил? Не знам дали мога да определя нещо, което е било най-екстремното нещо, което съм правил, защото съм правил много екстремни неща. Катерил съм се по скала, без никаква защита, без кабели, без протектори и съм бил на път да падна и да се разбия, но
благодарение на това, че имам физически качества, които съм се здобил с тях, благодарение на калистениката, успях да се спася. Нали, аз се слоя в тази ситуация, да, ама успях и да се измъкна. Като професионален спортист, как се подготви за игрите? Като активен атлет, аз наистина държа на това да съм подготвен толкова добре в тренировката, че веднъж стигнали до състезанието, мога да покажа, че имам най-добрите физически способности и че доминирам на арената. По този начин тренирах и за игри на волята. Имах много триразови тренировки, дворазови тренировки. Денят, в който почивах, бях наистина смазан, но пък всички тия усилия се отплатиха. Защо напусна работата си в Саудитска Арабия? Напуснах работата си в Саудитска Арабия, защото усетих, че се нуждае от промяна. Живота е пълен с изобилие, отворен съм за нови възможности и смятам, че след игри на волята имам много добри възможности в България и защо да не ги взема. Не спечели паричната награда, но какво друго успя да спечелиш? Честно казано, паричната награда в игри на волята беше бонус на цялото това преживяване. Аз спечелих много по-ценни неща в валутата на емоции, на преживяване. Успях да бъда много добър пример за много хора масово в България. Това е наистина чест. Гордея се с това и наистина се радвам, че мога да бъда пример за подражание. Това беше от мене. Очаквам да се забавлявате, гледайки това блиц интервю в VIP Box 7. Очаквам ви в следващото предаване.